Здравейте, аз съм Иван Димитров от Здравочник БГ, сайтът за лекарски профили и онлайн записване на часове. Днес отговаряме на въпроса: може ли личният лекар да даде направление по Viber, интернет или по телефона? Отговорът е не. Направленията са дигитални, но не дистанционни. За да се издаде направление е нужен преглед, вследствие на който се издава амбулаторен лист, който се подписва едновременно от двете страни – пациент и лекар. Има го въпроса, разбира се, какво става за лежащо болни и хора, неспособни да отидат на преглед при личния лекар. Разбира се, за тях има домашни посещения, след което личният лекар се връща в кабинета и издава необходимите документи. И тъй като направленията са дигитални, но не дистанционни, не е нужно да се дават хартиени копия, те да се подписват и така нататък, а подписите се слагат на таблет. Важно е да отбележим, че личните лекари, които издават направления без прегледи, подлежат на санкции от Касата. Надявам се темата да ви е интересна. Ако имате въпроси, изпращайте ни ги и ние ще отговорим на тях в следващото видео. Бъдете здрави!